Бургери по етатрицки. Бургери по етатрицки, бойс. Здравейте, пичи, добре дошли. Аз съм Етеотрит. И съм вече Етеотрит, който имам 5000 субскрайбера. Йес! Една година по-късно. На своите клипове. По принцип, не знам дали си спомняте, когато направих първия 1000 sub special, когато заминах за Румъния, ви казах, че за всяка банкнота ще правя, в смисъл за всяка номинация на банкнота, 1000, 2000, 5000 и така нататък, 10, 20, 50, 100, дай Боже, ще правя спешъл. И понеже да направих 2000 subscriber още докато бях в Румъния, бе, така станаха нещата, че нямаше как. Сега правя този 5000 sub special, не съм забравил. И копали алфата, голтът. И общо взето, през цялото време знаех какво ще бъде той. Аз ще споделя една от своите най-големи тайни с вас и това е как да се храните като хората. С 10 000 калории. Най-великият клип канала, извинени от Doom Calibur Turbo Clickbait Previews, да. Както знаете, аз много обичам да готвя. Сега ще ви покажа една от моите любими рецепти. Става изключително бързо. Горе-долу колкото е дълъг този клип, толкова дълго. И я готвим на ето това пепче тук. Плочата. Това е плоча. Виждате такива плоча дюна чиниците. Моите е на ток. И сега първото нещо, което ще направим, ще я пуснем на максимум. Рецептата, която ще ви покажа, е следната. Това са едни сандвичи, които аз много обичам. Какъв съм психопат с този ръж? Това са материалите, които ще ви бъдат необходими. Две кръгли хлебчета, две кашкавалчета, две кюфтета. В нашия случай това са, мисля, че телешки плескавици и две яйца. Първото нещо, което правим, разбира се, е да нарежем хлебчетата. В смисъл трябва да ги отворим. Тоя нож винаги много съм го обичал. Разбира се, през средата. Този нож е много тъп и нареже добре хляб, но въпреки това би трябвало да може да се оправим с него. Трябва да ги срежем на половина двете хлебчета. Това е, разбира се, нашата първа стъпка. Но този нож наистина е много, много тъп. Няма да ползвам на него. Ще вземем друг нож. Също така кухненски нож, който този път се надявам да може точно така. Топелек, струва ми се като два живота, като преди два живота, когато живеех с нашата. Този нож вече може да реже хлебец. И отваряме двете хлебчета на половина. Второто нещо, което трябва да направим е да извадим тези кюфтета, в нашия случай. Нали са телешки плескавици? Е, свинско говеждо, значи не са телешки, свински говежди плескавици. Да ги извадим. И ето тук на помощ вече идва скарата. Първото нещо, което трябва да направим с тях е да ги сплескаме малко, защото понеже скарата е много, много силна, те, плескавиците... Вярвате ли, че това е първия път в живота ми, в който гледам този клип? Кой те снима? Брат ми! Но това е първия път в живота ми, в който аз гледам този клип. Няма да могат да се изпекат равномерно. Затова започваме да ги сплескаме. Но моя личен съвет е, понеже иначе ще залепнат по вас, да ги сплескаме директно на скарата. Не е голям проблем, просто ги натискаме с своите ръце върху скарата, докато придобият някаква такава масивна форма. Разбира се, правим същото и с втората плескавица. Здравей, плескавица! Добре дошла на плочета. Какво го играе обаче, опитен дюнерджия копале, плескам да има с дамах. Те са много меки, това е разликата между плескавиците и кюфтетата, но а оригиналната рецепта е с кюфтета и двата вида стават. Плескавиците са много по-меки от кюфтетата и поради тази причина ние искаме да бъдем изключително внимателни с тях. Това стане моята копа Гошко, но съм сигурен, че начинът по който брат ми държи камерата не позволява вие да ме чувате колкото и да викам. Но брат ми е ретард, какво да се прави? Ретард! Затова поставяме тези две плескавици на плочета. Можем да ги натиснем и още в самото начало, когато сме ги поставили на плочета, искаме да ги обърнем. Защото виждате ли, едва ли виждате, защото брат ми хвърля сянка с тялото си, че те са съвсем леко запечени. Нарича се запечатани. И по този начин ние ги фиксираме. Те няма да се разпуят и няма да се стегнат, ще запазят горе-долу тази форма, което е много ценно за нас. Следващата стъпка е да си говорим, да се погледнем и да изчакаме няколко минутки. Целият този клип ще бъде на един тейк. Не за да не го видеоедитам, а за да видите колко време всъщност отнема тази рецепта. Абсолютно за да не го видеоедитвам. Ако се върнем сега тук, през това време може да организираме нашата кухня, да изхвърлим кукуците и така нататък. Но нас това не ни интересува. Важното е, че имаме вече двете хлебчета. Копале, мога се геогесна през прозореца. И следващото нещо, което трябва да направим общо взето е да вземем тези яйца. Удобно е, разбира се, да изхвърлим техните бокуци в стиропорената паничка тук. И когато се позатъкат плескавиците в нашия случай, т.е. като се понагрее скарата, би трябвало вече да можем да работим малко по-добре
с всичко, което имаме. Натискай, шефе, сложи повече сирене. Обръщаме плескавиците постоянно. Това е нещо много важно, което ще правим, за да се изпекат равномерно. Защото ако кюфтетата ни не се изпекат равномерно... Копале, живота ми тогава беше толкова по-прост. Значи правим нещо, което не е като хората. Яйцата са малко трики и като цяло може да ви отнеме време да свикнете с яйцата и сега ще ви обясня защо. Когато сложите яйце на плоча, се случва ето това нещо. Яйцето се разлива. Мисля, и това е напълно нормално, нали? Няма как яйцето да не се разлее. Но е важно да не смесваме двете яйца. В смисъл, това е от фундаментално значение, да не смесваме двете яйца. Те трябва да бъдат разделени едно от друго. И разбира се, бидейки разделени едно от друго, това им пречи. На 2014-та на всички живота ни беше доста по-прост, Пресли. Така е, Дева, безспорно. Да се смесва. Това, че ето сега, нещото, което трябва да направим, това е черупка. Малите да не хвърдате черупки във вашите яйца, защото черупките не са вкусни. Така, трябва да спукаме жълтъка, да позволим на яйцата да се разлеят, така че да станат големи горе-долу, колкото кюфтетата. Яйцата трябва да се запържат или запекат, няма особено значение, но мазнината от самите плескавици е доста полезна. Също така ще ги обърнем отново и брат ми продължава да седи така, че не хвърля сянка. Ела тук, брат ми! Ела тук! Факай, йо! Факай! Ай, само чувствам на всичко отгоре. Но ето виждате, започват малко по малко плескавиците да се запичат. И важното е да не позволяваме на яйцата да залепнат за плочата. Това е доста трики, затова постоянно ще ги бочкаме отдолу. Ще ги бочкаме отдолу. Така че да не ни позволяваме да... Аз 2014 съм бил на 22. Къде си, наборе? Залепнат. Защото ако залепнат, ти са тях е фонова. Няма да има проблем да се изчисти. Обаче яйцата ще се прецакат. По принцип аз имам абсорбер тук, който няма да включвам, защото вдига малко шум и съм сигурен, че ще абсорбира звука и моят глас много повече, отколкото ще абсорбира. Отивам да отворя джама. От тези къщета, не брат. Прекрасните изпарения, курза вегерасите. И не отиваш да отвориш джама, стиш тук. Им дълги ръце. Имам ретар. Да, интересни неща се случват. Добре, защо? Направи така, мизерия. Защото не видях. Както да, после ще го оправим. Буквално за пръв път гледам този клип и се смазвам. Добре, аз ти казах да не го правиш, нали? Случва се. Малко мат, брат ми. Не, остави да не съм мат, развадаш ми 5K Sub Special. Ти колко съм имаш? Така, сега, когато е ца... Седя с 5000 съба и го питам той колко съба има. Са се вече потвърдили малко. Вижте, потвърдили са се, можем да ги обърнем. Това е хубаво да стане рязко. Ето така. И ги обръщаме по този начин, те запазват своята структура и продължават да бъдат много апетитни и приятни яйца. Продължаваме да печем плескавиците, тъй като те са основният компонент от нашата рецептичка. Ето виждате, започват вече да покатеняват. Това означава, че ще се наложи, може би, да ги обърнем само по още един път на страна. И най-вероятно ще бъдем готови за прекрасната консумация. Трябва да гледаш и бомбастичните бургери на Митко Бомбата. Той ме имитираше, няма да го гледам. Яйцата имат навика да стават готови изключително бързо, така че вече може да ги видим като една хомогенна структура самите яйца. Като една хомогенна структура. И можем да ги наредим тук, а пък плескавиците да преместим в другия край на скарата, за да остане тук само тяхната прекрасна мазнинка. Когато прекрасна мазнинка, сега се връщаме обратно на клетчетата, ще бъде използвана с тях. Взимаме двете долни части на клетчетата и ги слагаме върху мазнинката, така че да я покрият. Долни части на клетчетата. Той се върне никаква ваза копана с някакви мушката. И ги слагаме върху мазнинката, така че да я попият и да се запекат леко, но не прекалено много. През това време скарата вече е станала много гореща, понеже тук ще отпуснахме и можем да обърнем нашите плескавици за последен път от всяка една от страните им. Също така не трябва да изпускаме яйцата. Можем да им хвърнем по един поглед, яйцата са си съвсем добре.
Обръщаме за последен път втората плескавица и продължаваме да запичаме хлебче. Ще ги оставим... Най-якият чия стрим, пръскам се, човек, пръскам се. Може около 30 секунди да се запекат, докато всичко е готово. Можем, в смисъл, без проблем да проверим. Яйцата не трябва да стават твърди, яйцата трябва да бъдат меки и апетитни, защото иначе се губят техните вкусови качества, това е голям проблем. Губят се вкусовите им качества. Така плескавиците вече започват да изглеждат като готови. Важно е да не ги оставаме сурови по средата. Това е нещото, което аз най-често бъркам с тази рецепта. Оставам плескавиците сурови по средата. Това е много лошо. Отвори фуд трък, ще идвам от Плоди само за да го пробвам. Никакъв шанс. Така, проверяваме хлебчетата и в момента, в който хлебчетата са започнали да се запичат, това е идеално. Взимаме нашия кетчуп. Аз харесвам лютия кетчуп на Дарони, т.е. той е екстра чили. И слагаме малко кетчуп. Все едно термална паста върху процесор. На долната част на хлебчетата. След което започваме да градим кулата. Най-отдолу идват плескавицата. Така че поставяме плескавицата върху хлебчетата. И в ето този момент вече трябва да спрем нашата плоча, ако няма да използваме повече. Поставяме яйцата върху плескавиците. Виждате, че формата им, това означава, че съм се справил добре, големината на плескавиците и на яйцата е много сходна. Следващото нещо, което слагаме върху кулата, са ето тези кашкавалчета, които... Е, менталчета. Се продават в магазина. Да, е телтрък. Много са хубавите, особено за такива сандвичи. И докато слагаме тях, взимаме вече горната част на хлебчетата. Преслави изнася научна дисертация за подготовка, изработка, изгубяване на вредни вкусни хранителни компоненти. Харесва ми научния подход на обяснение. И слагаме тях на скарата, за да се затоплят. Не толкова да се запекат, колкото да се затоплят, защото... Да разтопят кашкавалчета. В този случай, когато се затоплят и ги сложим върху кашкавалчетата, те стапят кашкавалчетата. И това прави сандвичите още по-апетитни. Наистина, както виждате, това са страхотни домашни бургерчета, които се приготвят относително бързо. Ето вече са затоплени, виждате, не са запечени, дори не са тръгнали, но като ги поставим отгоре, ще спомогнат на това да бъдат разтопени въпросната. Гордън Тридзи. Кашкавалчета, след което... А той като мен е Гордън Рамзи, той е и ENTJ между другото. Взимаме нашите чиники и поставяме прекрасните бургерчета в чиниките. Малко е трики да се дигнат понякога, особено като са по-твърди. Вече не са съвсем пресни хлебчетата. Общо взето всякакви кръгли хлебчета вършат работа. Колко от теб бургери съм изял? Така че ние с брат ми сега ще хапнем следващо, след като брат ми се изчисти мизериката. Така че, пичуй, ето ги сандвичите. И аз, техният горд автор. Това са наистина едни страхотни бургерчета, които всеки може да приготви вкъщи и стига да има такава плоча. Много са вкусни, наистина гарантирам ви, изключително вкусни са. С брат ми ги ядем от много време и дори не са ни писнали. А по принцип, като ядете нещо, ви писва. Благодаря ви, че помагате на моя канал да расте. Аз опитвам да бъда ентертейнинг такъв, да ви забавлявам по различни начини. Едно домаче е топ. Брат, това са бургери. Нема рукола, нема никакви неща. Значи, единственото нещо, което бих сменил в тази рецепта, е бих сложил горгонцола вместо това, ементала. Ако тази рецепта ви хареса, кажете ми, мога да ви показвам и други рецепти, които обичам да готвя. Ще се видим с вас съвсем скоро. Копале, това беше времето, когато мазвах да готвя, ама истинско готвяне. Благодаря ви за подкрепата, за всичко, което правите за мен. Вие сте най-големите пичи. Actually, бях... Аз съм много добър в това да приготвям храна. Е, топки, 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 е, топките, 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 е, дайте му чат!